Имаш ли често на главоболие? Това видео е за теб. Знаеш ли, че напрежението в трапецовидните мускули, които са тук долу, там се появява напрежение заради стойката ни. Нашата стойка е супер изкривена в днешно време, заради телефоните ни, заради колата, заради това, че четем на компютъра, постоянно сме в такова положение и тези трапецовидни мускули, те се скъсяват с времето. А това напрежение от врата, то всъщност се рефлектира тук горе в преден челен мускул, защото преден челен мускул е тясно свързан с вратните ни и шийни мускули. Затова правете тези една масажна техника, ще ви покажа, и едно движение, тези две неща, и ще видите как ще ви помагат в ежедневието. Масажна техника е с пръстите. Отивате тук в кладенчето, където са. И просто масажирате и слагате си ръцете и натискате. Дишате дълбоко и масажирате. Ако ви се завие свят, може и в легнало положение да се прави. Просто отмасажирате тези точки. Следващото нещо е, може да си захванете по този начин главата и с палците да захванете точно там точките и да натиснете. Натискайте, издърпвате хубаво и лицевия контур и натискате. Три хубави вдишвания и издишвания. Задържате и ще ви покажа и още едно болно движение, което е, всички го знаем, просто не го правим. Брадичка надолу, брадичка надясно, горе и наляво, горе. Това е хубаво да се прави всеки ден, да се раздвижват мускулите на врата. След това връщаме в средно положение, брадичка нагоре и пак надясно и наляво. Много плавно и полека. Това е прекрасното на метода Face Yoga Gym, че се свързваме с себе си. Имаме една нова връзка, една друга любов към себе си, която никой друг не може да ни я даде, освен ние самите. Бъдете здрави и красиви, заедно с мен Деси Неделчева, вашият експерт по лицева гимнастика. Споделете това видео да го правим заедно. Чао от мен, обичам ви!